Днес ще си говорим за нещо ключово, как се правят видеа, които хората всъщност искат да гледат до край. Имаме един, така да се каже, наръчник, който ще ни приведе през целия процес стъпка по стъпка. Но нека започнем с, може би, най-важния въпрос изобщо. Какво всъщност отличава едно видео, което просто потъва в океана от съдържание, от онова, което наистина оставя следа? Защото, повярвайте, отговорът не е просто в скъпата камера. И така, ето го и нашият план. Ще минем през 4 ключови етапа. Първо ще говорим за формата, основата на всичко. После ще се гмърнем в онези критични първи 3 секунди. Трето, ще видим защо заглавието и миниатюрата са може би по-важни от самото видео. И накрая ще дръпнем завесата, за да видим какво всъщност се случва зад кадър. И така, първа точка – изборът на правилния формат. Звучи като нещо техническо и може би малко скучно, но всъщност това е основата, върху която се строи абсолютно всичко останало. Ако сбъркаме тук, всичко може да се срине. Тук нещата са доста прости. Имаме 3 основни варианта. Първо, хоризонталното видео, което е, така да се каже, кралят на платформи като YouTube, уебсайтовете, LinkedIn. После идва вертикалното, то пък доминира в света на бързото съдържание. TikTok, Reels, Shorts. И накрая квадратното видео, което се чувства най-добре в фида на Facebook и Instagram. Да изберем правилният формат за правилната платформа е първата, абсолютно задължителна стъпка. И тук идва едно златно правило. Запомнете го добре. Винаги, ама наистина винаги снимайте първо в хоризонтален формат. Защо ли? Ами, помислете, супер лесно е да изрежеш едно хоризонтално видео, за да стане вертикално или квадратно. Обаче да направиш обратното, това е почти невъзможно без резултата да изглежда, меко казано, зле. Така си осигуряваме гъвкавост и гарантираме, че съдържанието ни може да живее навсякъде. Добре, да кажем, че сме избрали правилния формат. Супер! Но сега идва моментът на истината. Най-критичната част от живота на всяко видео, онези първи няколко секунди, в които зрителят решава: оставам ли тук или продължавам да скролвам? Да, точно толкова. 3 секунди. Понякога може да са малко повече, може би до 10, но в повечето случаи са само 3. Това е целият прозорец от време, който имаме, за да убедим някого, че нашето видео си струва. Това е прословутото правило на 3 секунди. И тук трябва да сме наясно с нещо много важно. В този момент ние не се конкурираме само с други видеа на същата тема. Не. Ние се конкурираме с абсолютно целия интернет. С котките на приятелите ни, с забавни клипчета, с съобщения в чата. Битката за внимание е наистина жестока. Нека видим един съвсем конкретен пример за разликата. От едната страна имаме слабата кукичка. Днес ще ви разкажа за нашата компания. Това звучи като презентация, нали? Веднага ни се приисква да превключим. А сега вижте силната кукичка. Ето защо повечето корпоративни видеа са пълна загуба на пари. Опа! Това вече е друго. Веднага в главата ни изкачат въпроси. Наистина ли? Защо? Моите видеа също ли са загуба на пари? Първото те кара да превъртиш, второто те кара да останеш. Добре де, как тогава да направим тази кукичка наистина силна? Има 4 изпитани метода. Можем да започнем с провокативен въпрос. Или с нещо визуално шокиращо, нещо неочаквано. Можем да подхвърлим някой изненадващ факт, или пък просто да покажем истинска неподправена емоция. Каквото и да изберем, целта е една – да спрем палеца, който безкрайно скролва. Обаче, дори да имаме най-гениалната кукичка на света, тя е напълно безполезна, ако никой изобщо не стигне до нея. И точно тук на сцената излизат заглавието и миниатюрата. Двата елемента, които всъщност карат хората да кликнат. И това е суровата, но неоспорима истина. Може да сме вложили седмици, дори месеци в създаването на перфектното видео, но ако неговата витрина, заглавието и миниатюрата са слаби, никой никога няма да го види. Те са порталът към нашето съдържание. Ако порталът е скучен, никой няма да влезе. И така, какви са тайните съставки на една наистина печеливша миниатюра? Първо, човешките лица. Те винаги привличат погледа. Мозъците ни просто са настроени така, да търсят лица и да разчитат емоции. И като казахме емоция, тя е вторият ключ. Изненада, радост, шок – това създава мигновена връзка. Трето, добре да се покаже някакво действие в ход. Нещо, което кара зрителя да се запита какво става тук. И всичко това води до най-важният елемент – любопитството.
И тук идва едно огромно но. Едно много важно предупреждение. В никакъв случай не лъжете. Подвеждащият кликбейт е най-големият враг в дългосрочен план. Да, може да докара някой и друг клик, но унищожава най-ценното нещо, което имаме – доверието на аудиторията. А доверието е валута, която е много по-скъпа от гледанията. И стигаме до последната част. Време е да поговорим за нещо, което много хора пропускат – реалността зад продукцията. Нека разбулим един от най-големите митове в света на видеосъдържанието. Да, митът, че просто натискаш рекорд. Всички сме гледали видеа, които изглеждат толкова естествени и непринудени, че си казваме това е лесно, просто са си пуснали камерата. Това е, може би, най-опасният мит от всички. Защото реалността е съвсем друга. Зад всяко такова естествено видео стои сложен процес. Всичко започва с сценарий. Следва подготовка на локацията. После идва прецизното настройване на осветлението. Следват часове, понякога дни, на монтаж. И през цялото време има ясна режисьорска визия. Повярвайте, почти нищо не е оставено на случайността. Само си представете това. Един единствен кадър. Кадър, който на екрана виждаме за не повече от 3 секунди. Понякога подготовката само за този кадър може да отнеме часове. Часове работа за 3 секунди екранно време. Точно това е нивото на детайлност, което разделя аматьорското от професионалното видео. Така че, ако трябва да запомним само едно нещо, нека е това. Добрите видеа не се случват просто така. Те се изграждат. Те се усещат професионални не заради скъпата техника, а защото зад всеки един кадър, зад всяка дума, зад всеки монтажен срез стои мисъл. Това е занаята. И след като минахме през всичко това, от формата до мисълта зад всеки кадър, остава само един въпрос, който всеки от нас да си зададе. Кой е онзи малък детайл от днес, който ще промени изцяло следващото видео, което ще създадем?